Отново честит празник. Честваме 115 години от независимостта на България по повод Деня на независимостта и 135 години БДЖ. Любители на ретровлаковете имат възможност да се насладят на пътуване с теглено от парен локомотив композиция през Искърското дефиле. Влака тръгна в 9 часа от Централна гара София в състав от 4 седящи вагона за пътуващите, един вагон от правителствения влак Витоша експрес. Маршрутът на ретрокомпозицията включва 3 престоя в гарите Курило, Реброво и Своге, където ще има организирана програма за посрещане на влака от Деси Жаблянова, която вече е на гарата в Курило. Здравей, Деси! Здравейте, колеги! Включваме се тук от гара Курило, където в момента тече възстановка по посрещането на цар Фердинанд. Едно наистина много атрактивно събитие, но същото време и със своето послание. Здравейте! Каква е целта? Здравейте! Целта е да се съхрани културно-историческото наследство, да може да се предаде върху младите хора. За този прекрасен празник, днес, който е Деня на независимостта на България. Освен това, днешния ден съвпада с 102-та годишнина от смъртта на Иван Вазов. Така че ние преди една година правихме подобно пътуване по повод Вазовите тържества. Днес става двоен празник, хем годишнина от смъртта на Иван Вазов, хем националния празник на България. Аз благодаря на всички участници, на всички, които взеха днес инициативата, благодаря на Национален съюз Съединение, защото това ни е заедна обща инициатива. Аз като председател на Обединени Балкани и като член, моята гордост и щастие, че съм член на Национален съюз Съединение и правиме такива хубави неща. Благодаря на кмета. Благодаря ви аз. Ние все пак сме на жива връзка. Искам да ви попитам, какво е за вас да влезете в образа на Фердинанд и какво от него най-много харесвате и ви допада? В ролята на цар Фердинанд, естествено, всеки, който би бил на мое място, би се чувствал въодушевен от прочитането на манифеста и от това паметно събитие, обявяването на независимостта на България, защото българския народ е копнял за този момент в продължение на много години и особено през последните 30 години след освобождението през 1978 година. Ние, основната ни цел, която нашето сдружение си поставя и лично моята кауза е тази, да се потопим в този момент, да почувстваме този исторически момент, в който са живели нашите бащи и дядовци. А в крайна сметка ние го правим заради тези деца, които следват след нас. За теб какво е да участваш в тази възстановка и да отбелязваш Деня на независимостта по този начин? За мен е радост, че участвам в тази възстановка, защото ние сме българи и трябва да помним историята си. Да. Точно така. След малко влака ще потегли от тук. Той продължава напред към следващите гари. Ще мине и през Своге. И къде ще свърши тази прекрасна обиколка? Преди това ще спреме на Реброво за 20 минути. Там ще направим една постановка с посрещането на царя. След това на Своге ще направим същата възстановка, която я направихме тук. И официалното загриване на пътуването днес ще бъде в чест на националния празник на град Мездра, където ще ни посрещнат хората подобаващо, както се посреща Негово Величество царя. На всички българи пожелавам да бъдат здрави, да бъдат щастливи, да се гордеят с българското, с българската история, да продължават да се съхраняват българските традиции и да ги предават на поколенията след нас. Благодаря ви! Благодаря ви, уважаеми зрители. Завършваме на фона на това прекрасно българско хоро. Благодарим на Деси Жаблянова за това включване с празнично шествие по улица 22 септември. Започва